Здравейте, аз съм Пупунски и тук при мен е Зак. Моля те, кажи здрасти! Ето. Кажи сега, какво ще правим в този епизод? Не, на три е вълнач. Ще направя си тук нещото дърта към сълът. Вау. Да, точно това ти казах. Да, ще направим къща на дърво, ето тук, слагай сега плинка. Смаквай ръбки! Абе! А, сега ти нямаш бон, йо. Аз имам. Също нямам. Има. О. Да, и... Идеално. И сега, в този епизод, ще направим къща на дърво между тези две дървета. Ако намерим как да се качим случайно. Да, трябва да намерим... А, тук имах милиани, бе, имах мучак. Нямахме. Ще скачам с пупче, явни. Не. Аз се отида до джунглата с ножича да взема ли, а? А, не, няма, да не може да се скачим с това. Ама аз искам да изглежда секси. Ахо! Имаме точно две арен. Имаме и крафтинг тейбл. Така че ето можете. Ти прави нещо докато дойде. И сега гледаш, скачаш от... острова и са... съм да дойде. И... да. Мисля. Днес ли? Не, сериозно не скачаш, защото не искам да събира неща. А, става, само лекичко. И се извинявам за дето не сме правили епизод отдавна, просто не ми е до настроение и ме боли гърлото. Мързи го. Абе. Но ме боли гърлото. Epic Jump 4. Чао. Здравей. И ни преди епизода тук събирахме дървета, ето тези новите деца от 1.2.4. Ако не знаете, бихме с Майнкрафт. О, да. Има голям апдейт, нови дървета. Още един страхотен апдейт, ама много страхотен. Само да стоя нищо друго. А ако правя? А, идвам за ляни и събирам дървета. Че под много се свърши добре работа. Що ми се струва, че ляни типа някой има други цветове? Едното е по-тълно зелено, другото по-светло. Чуй, зависи от бая на пепари. Да не би да има различен джунгли, бе, момент. Не, смисъл... Просто зависи от дървеца, дали са по-светли. Да. Дали... дали се разнообразни. Разбира се. Да. Майнкрафтър номер едно. Що? Аз къде я знам? Петинчун бокс. Аз имам утрасенс. Седно чувство. Сега ти ще се скочиш от острова и ще се пробиеш. Знам, че ще се случи. Добре, не познах. Ау. Добре, това го направи на ръч. Не, на пода от къщата. За мен е дърта на къщата с камбалтон и там лоши дупка. И затова, Зак, не трябва да пипаш нещо, което не е счупено. Чули бе? Напротив, беше нужен ремонт. Сега трябва да се чупа пръстите да пише телепорта. Да, и задържи shift, когато влезеш. Как ме? Давай, влизай. Ай, всеки момент. Бъде много на джанги. Три, две, аве, кубе. Айди, две. Е, чакай, я ти съжалявам, че си по-добър това. Направо прави всичко е. Абе, знаеш, че ма мързи да отивам в инвентар. И това е 10-ти епизод, ако не съм го казал. И в коментарите пишете какво предлагате да построим след този епизод. И може в следващия епизод да построим някои от вашите идеи. И време е за въпрос на това видео. И разбира се, не още. Да. Нали така текст? И 10 трябва да ги.
по кровали на небярски. А сега по първи колство. Добре. Трябва да измислим дизайн за къщата. Зак, направи стълби. Чакай, спрочи. А не, тук имам крафтинг-те. О, не бе, то нали за това са лиянито. Нали имаш от тея по-светло оранжевите? Да. Ади. Един стак и 40. А, аз имам 3 стака и 20. Да. Не ми ли вярваш? Ама е истината. Хаун. Ето, точно е тук трябва да е къщата. Чао, дробомбука. Имаме много бомбов. Не, имаме 20. 33. Ала, едно. Имаме на шелпин. Аз даже започнах тук. Ако имаш, наслагай торчо. Тук долу. Случайно на два. Е така съвпадение. Ох. Фейл. Ние ти поличаш, че ще ти плавно сбираш. По-разбърши всъщност къщи. Всъщност никак. Няма да не стигнат ни адиси. Стигнат. Защото целата може повече да се бива. Пусно това е нас наша сила. Малко ме пресиня, че тези листа съм капал. Свършва. Дай ми нас писаш. Ale. Ось кеш пути. Да не видиш мото на това. Какво да ти дам? Смото на това. И смееш да ми наричаш моята нужда. Смото. Какво малко ще махне? Сега ли? Защото е така това пише. Стига Резак, купраш сега! Е, не го заменя? Абе, нарочно съм го ставил така! Добре, е, развали всичко! Тя му ги взяла! Остави! Няма нищо! Тъй, че малко... са нерва, когато правиш така. Просто ми е странно, че има нещо хора да бъдат с нещата на дърво. Ти имаш ли... Ах, има ли други острови, които не сме ходили? Да. Мини островче. Има едно мини островче, че ти стана. Не мини, а истинско. Няма. Е, много малко. Срам ми по зуб. Ама, да, срам по зуб, да, ручите ми ги бъде. Я, Зак говори по-силно, че се намали... По-слабо се чуваш. А, то те. Да не забравяйте да... Напишете коментар, какво да построим. Да. Ако ми напишете, ще ви преследвам до края на живота. Само да не нещо някакъв. Има някои такива хора. Ти помниш ли? Ела да виж как става. Чакай, аз се дам, няма ги. Ама помниш ли нещо, че се отпочиш? Мързеща да събираш, нали? Какво да събирам? Глянди. Събрах 17. Много, много. Все е нещо. От
откопта, по-добре откопта нищо. Ще си бъдам един бърфак. Къща се става на 8 екси. Смекс. Клапани смекс. Смекси. Съпрещение на секс. Ау. И вече знаете повече. Тара, татара. Аз съм се качала на замърн, че съм мъчен си изкарам хляба, там мъртвене. Питваш, че си изкараш хляба, като стоиш на дърво ден и нощ. Да. Странна работа. Ко ми не плаща. Почна ти да заспраш на Диана Джонс. Трябва да мъж как ти бъде. Ти имаш най-странната работа в света. Що? Стоиш на дърво, там оцеляваш и ти дават пари. Да, аз съм беги. Взяк наскоро много гледа National Geographic. Какво? Е! Това е The Big Bear. The Big Boss. Босса на мафията. The Crossout Mafia. Yes, yes. Не знам, не мога да се подпишам. Хо съм. Що съм бил осъзнан да не мога да правя на мое? Много смек си с дървена къща стана. Не. Много те бисквити. И сега гледаш утре по BTV рекламират новите бисквитки. Смек си, ако си гладен. Дай 5 лева и вече няма никога да си говоря. Създаден те пари младче от другия. Вау. Креативно бих казал. Ам чичкът ми избили по монета, така е хипи джил. Клавишите. Какво, какво? Чичкът ми избили по джил по монета, така е хипи джил. Вау. Много смек си ножите. Смек си. Трябва после отим да съберем още дърво в джунглата. Аз съм после бъде докато съм тите. Я по-добре така напред. Много смек си ми рано. Много красиво, но става. Що он по-то? Сега като окрасим лекачко се стане. Стигат ли два стака, Леонда? Типа, за къде събираш толкова? Чекай да се събира, я не ми каза колко. Трябва ни и колко съм също. А, колко съм ще си събираш. Fuck you, имам в честа. Надявам се. Стига, бе. Типа ограби всичко без да питаш. А, да, ама ти съм дърган твоите яйни. Лего, ти верно ще го грабя. Дай ми веднага. Чете, аз съм мъчев към слабо за тебе. Трябва да завършим и стаята за енчентвън. Е, ти също и да работи за тъчето. Едно голямо дърво от всяка вече. Ще ми стигна за до година. Трябва да нещо ти да направя. Много сметки са тези. Вместо да слагам стъкла, слагам Iron Bars. Какво скаш? Fashion ли? Вместо. Чувствата ми. Два стака лиани, 1, 2, 3 и 5 стака урани от дърво. Ти за къде събираш това? Очаквам много дърво.
това е джунгла, не мога да се ориентирам къде искам да. Оу, да. Трябва да дойдеш да я видиш, човек. Станал ни толкова тъп, че не мога да се представиш. Я къде е светлана. А ти къде си? Набирам дърво. Ей. Ча? Уоу. Ага. Погледи нагоре. Върви горе да видиш. Ей, въй. Трябва да направим огради. Докато събирах те лианите додолу пораснаха. Виж. Креативно. Виж. Чакай. Права огради. Това е важно събитие. Зрителите трябва да го видя. Степан? Да. Виж, не. Ау. Чакайте ти на Call of Duty Black Ops, където ще бия бъдещи станции на тепи. Ах ти, ти си читър на тази игра. Аха, точно. Е, какво правиш сега, Зак? Ай, кажи ми, това да какво го направи? Ще правя наблюдачи. Седе, разруши дървото сега. Е, не го бъде. Нали трябва да ставим дървото, не го направим въздушна дървена къща. Еми, нали това сме случили. Не стана красиво така отгоре. О, добре ще го махи. Много да пасме. Ау, беше на плод. Тук какво ще правим? Някаква друга стая. Добре, почвам. Не, е така, чак, че, че, че. Разруши само е то, така. Те я купи се, не по-надолу тя. Ако ме разбираш. Не, не по-надолу ти казах. Че не е по-надолу? Но тук какво е това? Я гледай, тук какво места разруши. Но, не съм аз, аз ще ти помогна. Да, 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 оправдание, подробности. Какво е? Ей! Ей! Една, мислях, че не ми достигат оградите. О, не, тука ще служи и такива нормални дървета, Зак. Е тука, е тука едно. Не е преработено. Е тука, да. И още едно до него. И едно листо до него. Добре. Сега. Да, пока. И тук ще има стълба. Той дърво може да се прави крест на тебе? А, да. Чакай ся. Остави един течен скрит. Чакай, що отклониш, що отклониш. Сто би се крупцвял. Добре. А, знам как го тъпсна за дърбица. Ау! Нека да подпътим към тъпсна. Не, Аха, дърво. Где го правиш? Рушиш. Ту руша, бе. Виж. Тук трябва да слушаш едно пред... Не... О, Зак, спри се, бе. Сури, бях си лего. Опа. Глей го. Е, тука. Не го прави на квадрат, просто го стей така, както си. Къде? Ето е тук. А, добре, ся. Дървета, отивам да взема дървета. Аз ще направя кръста. Фешел. Фешел, колкото дупто. Ще мърда с клипа.
Така. Ну, първи. Айде да почваме да ограждаме. Зак, бъркни се. Не, стига бе! Гледай го! Стига го прави на тъп квадрат! Дай ми листа. Няма. Дай тъпта ножица. Ама, ти стиха го. Оф, оф. Живота е тежък. Хлябо е ефти. Да, да, ефти. Ти ми се ефти. Ти ми се ефти. Кръпни се. А, така. Хи-хи-хи. А. Тра, а, а, да, може да сложим, да. Ту-ту-ту-ту. Е така, е толкова високо. Защото да е като другата. А, не, тупо е... Или... Две кучета. Ай, по-високо няма че. Трябва да направим покрива от кобълста, нали? Да. Свърши, а не имам още малко. Аз имам по-добра идея за покрива. Абе, като съберем кобълста. Не. Да не само дърво. Да. Но не запаля някакви всички, не покрива да жив. Аз имам много кобълста. Абе, що не казваш на време? Ти? Да. Но не знаеш колко са слабовете. Да. Като сложиш 3, де са правили само 100 слаб, ми дава по 3 слаба, по 6 дава вече. Да, то това кой от една точка 2. Да, от точка 2. Не от тогава. От тогава. Не от тогава. На басичка? Не. Ще ти му бериш парите. Как е там, но? Супер! Много е чисто. Искам много слаб си, а, сега го искаш, а? Преди не го харесваш. Да, да. Лев. Как ще правим покрив, лидичи? Всъщност, така е го. Пепър и Ополски. Yes, bonjour. Трябва ли още кава в... Отивам да събирам. Трябва да направим после същия покрив и на другата. А, и тук да слушам този епизод, какво скаш? Колко време стана, нарич? Има 20 минути. Да. И до утре. Добро. Да. До... Добре. До утре.